Благодаря Ви, госпожо Председател. Извинявайте. Моята реплика е частично, независимо, че се нарушава правилника, и към Вас, но най-вече към господин Чолаков. Аз внимателно съм наблюдавал неговите действия в Народното събрание и за първи път го виждам да говори неща, които не съм очаквал от него. Ако ще се мериме по чегъртане, това е толкова недостойно да го казвате от трибуната, че Вие сте по-големи майстори в чегъртането от някой друг, че не съм очаквал човек, който учил 4 години в Германия, тук да ни показва какъв голям майстор е в чегъртането. Това по отношение на вашето изказване, смятам, че си вземете думите назад, тъй като това е много-много некрасиво. Второто нещо искам да кажа на тези, които говорят за голям професионализъм, и особено в енергетиката, тук непрекъснато се опъват едни тиранти. Коя партия искаше да продаде ЧЕЗ на един човек, който нищо не разбира от енергетика? Вашата партия. И вашия финансов министър застана за този човек пред телевизията и го защитаваше. Или говоря лъжи? Цяла България гледаше тогава. И цялата процедура се срина. Кой ви показа тази грозна истина? Председател на нашата парламентарна група. Така че сега се заплашваме какво ще стане след няколко месеца. Не съм очаквал от вас, господин Чолаков, както и от председателя на заседанието, да каже някой да си гледа работа. И това беше много некрасиво, извинявайте. Не казах. Не. Така не се говори от трибуна. Моля ви се. И за това ви моля, като човек, който наистина има мярка, има сериозни познания, не позволявайте тона по един толкова важен законопроект да влиза в такава канава, която е грозна за цялото Народно събрание. Благодаря ви, госпожо председател.